Здравейте, това съм аз Пепо, сега ще ви покажа как да оцелете в Майнкрафт. Лапис лазурит. Сега тук са овце. Като гледам, тук няма много животни. О, стадо крави. И сега може да отида при тях. О, има и овце. Добре. Жалко, че не е като първия ми ден на компютър. Не си убивам овцете, а един вълк е достатъл овце и ми ги убива. Ега бе, тази спит хакерче. Тук видях един много яко вейпър и тук този кон гледаше на тука. Доста дока се повижда до тука. Така на колко да ми дадат една кожа, защото няма си правя кожа. Но една книга ще ми трябва, когато напредне си направя enchanting table. Чакай. Честита нова година! И Мери Крисмас! О, дръжчика! Добре, вече напълно ще си имам книга. Добре, сега тук вътре ще си направя хаоса. Тук вътре ще си направя хаоса. Вот. Според ме обича боята, така че да видя какви блещават светъл сега. Яди само овцете. Супер въпрещо, няма да се наложи да ходя много надалеч. Сега да отвън това дърво. Супер. Ще си засея тръстиката като знак за къща, но не цялата, колкото да ми остана 3 у мен. За да си направя ръстове. Воста, не иска да ми направя. Да, не е напълната вода. Добре. Къде бях почнал? Ето. Къде? Обработвам дървата. И си правя крафтинг тейбъл или друго има работна маса. Но за по-бързо да си направи едни пръчки. Добре. За начало трябва да го поставя някъде. Добре, сега ще ви покажем за начало как да си направите дървена клика, защото ви е нужно да изкопаете камък. Макар че е безполезна, ама е задължително за начало. И сега ще си направя камена, която е 100 пъти по-полезна и копая желязо. Или с други думи айрон. Вземам сега вълната и легло. Бум. Много да разширявам така.
И сега ще почна отвътре да правя. Добре, сега за начало ще трябва да сложа едни блоки. Да, знаеш, това са материали, аз предпочитам от вратите на новата.